Казвам се Огнян Кискинев, от Варна съм. В фирмата съм на длъжност инженер по комуникации. Занимавам се с проектиране, изработка, настройка, тест на хардуерните устройства, които предлагаме като изделия от фирмата. Работя върху проект на наш възложител, който се занимава основно с проектиране, доставка, монтаж на поливна земеделска техника, като работим в тяхно сътрудничество с тях и изготвяме изделие, което ще се ползва основно от тях и ще се продава съответно от тях. Предизвикателствата са такива, че всъщност аз съм в отдел хардуер, съм единствения служител и всичко каквото трябва да се направи и трябва да излезе, нали, като действащо изделие, нещо лежи върху мен. Нали, т.е. аз нося отговорността това нещо да проработи, да се внедри и да работи естествено без забележки. Има едно така доста добро вслушване в мненията и препоръките, които се дават, в изискванията, които се поставят. Нали, не се проточват нещата като в по-големите фирми там с седмици и с месеци да се вземе някакво решение. Решенията се вземат, нали, почти моментално в началните месеци, когато трябваше да се установи една комуникация между устройството, което ние изработваме и съответно облачната структура, която се ползва от целия проект. И когато установихме тая връзка, нали, първия момент едностранно и следващия момент и обратна връзка от облака към устройството, тогава разбрахме, че това, което трябва да стане, ще стане. Нали, това беше доста вълнуващ момент. Де факто всичко това нещо лежи върху тая връзка, върху това, което стана. Това, с което се занимавам, преди да постъпя в фирмата ми беше хоби. Сега ми е професия и няма начин за забавяне, за неглижиране на нещата. Просто нещата трябва да се правят както трябва и на време. Нещата не са като, нали, за забавление, ами са си неща, които трябва да се правят професионално. Това ми харесва много.